Сега ще ви представим нашите продукции. Първа част. Ето вижте как изглеждат нашите. Ето така изглежда отзад. Тук пише дневно как ми се върши, а тук струва 2,90. Сега ще ви покажа отвътре. Ето тук са ми най-добрите приятелки, тук спомени. Тук съм се направила си една приказка, ето. Тук не съм довършила. Въобще не е приказка. Тук е една песен от Сой и Луна, ако вие я гледате. Тук съм се рисувала и съм залепила неща. Да ви харесва. И ето тук съм си лепяла неща от Барби. Тук имам също неща. Тук имам една роклечка от Барби и такива неща. Ето виждате. По-добре. Тук съм си писала, тук нямам тайни. Тук ми е тайната. Ето тук също ми е... Която тя няма да ви покажа, защото е тайна. Да. Ето така. После... Ето тук пише любими неща. Това трябва, може, ако вие искате, може да го пише във вашия дневник. Още малко остава. И ето това съм си писала тук за телефоните. Това е тайна. И ето тук съм написала за дъжда. И картинка даже съм си поставила. Ето това е сега е леко клиси. Да, така. Сега ще ви покажа. Ще започнем от тази страница, защото не мога да ви покажа ролята си. Тук като ми го купиха, написано нещо. Тук ми е първата тайна. Ето тук част от Виолета могат да видим заедно. Виолета може да го видите. Ето тук са ми тайните приятелки, приятелките. Тук има едно момиче, което ми рисувах много бързо, затова е толкова момиче. Тук са за спортовете ми, колко часа и до колко часа. Тук са най-интересните страници. Нали, Ани, виж? Да. Много е красиво, нали така? Ето тук е за цветовете и тук Ани ми даде една пандела. Тук се отваря и за цветовете на децата. Тук са просто пеперутки, такива работи. Тук съм написала. Тук има едно цветенце, тук са неща. Тук има едно писмо, обаче сега ще ви го отворя. Ето има листче, на което пише I love you. Тук има нужните неща с пикник. Тук е един парфюм, тук са още парфюм. Още мирише, да мирише момента. Да. Тук от Viber има няколко физурни. Тук аз казах дневника на Ани и тя ми го скъса. Ето тук е гардеробът. Аз го купих от нея, обаче от списание. Го нарисувах сама. Ето тук съм написала нещо за любовта. Тук с дневника ми. Тук е един кратък комикс. По-дълго да вършим. Тук са едни купчета. които са много сладки. Тук има календар за август. Тук има календар за септември. Тук тръгваш ли си? Тук са това стърпа. Тук са любимите вещи. Тук са ми разрешат. И така тук са
неща. Тук е за телефоните. Номерите на телефоните, които още не съм дослушала. И ето тук ми е едно малко писмо. И така, хора, това беше клипчето за днес. Ако ви е харесало, дайте палец, дайте знамче нагоре, абонирайте се и чао! Ще се видим друг път! Обичам!